Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. След изтичането на договора на досегашният управител на общинското дружество Стройком Транс Павел Арменков от датата 27 май, временно на поста с заповед на кмета Атанас Стоянов е назначен дългогодишният служител в фирмата за чистотата Спаска Дамбова. Припомняме ви, че до тези действия на градоначалника се стигна, след като на последното заседание на местните парламентаристи бе решено да не бъде преизбран за управител Павел Арменков и съветниците дадоха своето разрешение на кмета да назначи временно изпълняващ длъжността, но не повече от 5 месеца до провеждането на нов конкурс за избор на управител. Това си решение пред нашата камера коментира градоначалникът Атанас Стоянов. Спаска Дамбова е дългогодишен служител в дружеството. Тя бе отговорник на депото в Сандански, депото за сметосъбиране в Сандански. Има необходимата квалификация, две висшите образования, от които едното е екологично, другото е икономическо. Не само професионален, има и житейски опит, дългогодишна работа в дружеството. Това бе едни от основните причини, аз като кмет на община Сандански, да предприемем действия, да назнача като управител, защото в тези сложни и тежки времена, при липсата на управител или при евентуално назначаване на човек, който те първа да се запознава с естеството на работа там, според мен би било голям риск и това бе причината аз да назнача човек, който трайно да има визията, да има погледа, да има рутината и опита още с назначаването си да продължи да изпълнява функцията на управител и не само като управител, разбира се, нашите съграждани и всички да усетят максимално бързо и ефективността от нейната и от дейността на целия екип на Стройком Транс. Времето ще покаже дали тази кандидатура е удачна. Аз вярвам в нея, тя има моята подкрепа. Всъщност подкрепата е взаимна, разбира се, защото дейността на дружеството и чистота е изключително важна и от социална гледна точка, от хигиенна гледна точка, от екологична гледна точка. Едно от най-важните дружества на територията на наша община. Не ни е безразлично какво се случва там. Разбира се, община Сандански също има своите ангажименти, организационни, финансови ангажименти с това дружество. В перманентна връзка и контакт сме. И мисля, че съвсем скоро ще се усети промяната към добро. Още повече, че един от основните проблеми, които касаят развитието на чистотата в нашия град, сме на път от части поетапно да почнем да го решаваме. Имам предвид, че сме в процедура по закупуване на нови съдове за сметосъбиране и сметоизвозване. Предполагам, до края на месец юни те ще бъдат вече факт и ще бъдат поетапно раздадени в най-невралгичните места и местата, където има нужда от такива. И това, разбира се, ще бъде правено целогодишно и ежегодно, всяка година, съобразно финансовите възможности на община Сандански. Ще направим всичко възможно да закупуваме такива контейнери и съдове за смет. Разбира се, трябва да оптимизираме това, което говорим с новия управител и с екипа на дружеството, да се оптимизира по максимално най-ефективен начин и графикът на сметосъбиране и сметоизвозване, защото една немалка част от населените места на територията на община Сандански, този график наистина вече е изключително устарял, амортизиран, той трябва да се актуализира, да се усъвършенства и да бъде на базата на потребностите от вдигане на тези контейнери и съдове за смет. Към настоящия етап има един договор между община Сандански и Стройком Транс, който вече изтича в процес на подготовка на сключване на нов договор сме с дружеството, така че от тук насетне правим всичко възможно чрез новия областен управител да се усети наистина една промяна в добрия смисъл на думата, промяна относно сметосъбиране, сметоизвозване. Искам да кажа и нещо друго, вероятно не по-късно от един календарен месец, реално ще започне да функционира и така наречената
компостираща инсталация, която е в пряка коорелативна връзка и с Дружеството за чистота, така че правим всичко възможно наистина община Сандански да бъде адекватна на тези предизвикателства и да Сандански да бъде още по-чист град и за нашите жители, и за многобройните ни гости. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството.